Здравейте, приятели! Аз съм Валентина, а вие сте с подкаста Биодарове. В днешния епизод ще говорим за маслото от черен кимион или, както го наричаме, чудодеен лек от природата. За да ни разкаже подробно за него, съм поканила моята приятелка Десислава Ангелова, която е магистър-фармацевт и основател на марката Биовита. Деси, добре дошла и благодаря, че отново се отзова на поканата ми да участваш в подкаста и да споделяш своите знания с нас. Здравей, Валя, и здравейте всички почитатели на Биодарове. Радвам се да споделим общите ни познания, опит и всичко да бъде за здраве. Сега на първо време, може ли да ни разкажеш защо маслото от черен кимион се нарича чудодеен лек? Какво го прави чудодеен лек? Да. Чудо е съставът и действието, за това и лек. В случая не използвам думата лекарство, защото има друго определение, въпреки че маслото има множество научни проучвания, изпитания, клинични наблюдения, тестове, които продължават да се извършват. И не е случайно беше включено съвсем в началото, заедно с лекарствената терапия в протокола за лечение на COVID вирус в Китай, защото се доказа проявлението на противовъзпалително, антивирусно, имуностимулиращо, антиоксидантно действие. В случая към вируса до голяма степен намали неблагоприятните ефекти на самия вирус, така наречения пост-ковид. Така че в доста голяма степен се доказа ефективността на маслото. Предотвратяваше тогава като ефективност, предотвратява цитокиновата буря, понижава интерлевкините и освен това заради наличието на омега редуцира до минимум уврежданията на невроните, което беше характерно при това заболяване. Затова го определяме като лек. Това е невероятно чудо, дадено от природата. А като самото масло, предполагам повечето хора знаят, добива се чрез студено пресоване на семената от растението, което се нарича нигела сатива. Това е латинското му наименование от семейство лютикови. Билката се изчита за една от най-ценните и богати на нутриенти билки в историята на целия свят и многобройни научни изследвания са в ход, за да потвърдят фармакологичното действие на тези важни вещества, които съдържа билката. Но докато преминат тези изследвания, всъщност нашите организми много по-бързо показват ефективността на маслото при приложение. Иначе, като самото действие се определя точно от тези субстанции, маслото е богато на калций, желязо, цинк, мед, B1, B6, фосфор, фолиева киселина, фитостероли, алкалоиди, полифеноли, омега-6 и 9 и специално омега-7, на която така бих обърнала внимание, защото тя се среща рядко. Има и в плодовете на едно дърво облепиха. Това е палмитоолеинова киселина и тя има многобройни ползи за организма. В момента текат доста наблюдения и проучвания на действието на омега-7 спрямо инсулинова резистентност, метаболитни нарушения, метаболитен синдром. Доказано е, че има редица ползи за организма, специално за липидния и въглехидратният метаболизъм, като има отношение към регулиране на фракциите добър-лош холестерол, обмяна на въглехидрати, подобряване производството на инсулин от панкреаса, съответно поддържане на балансирани нива на кръвна захар, избягване на този пик на кръвната захар. Резултатите сочат, че омега-7 потиска дейността на един ензим, чиято висока активност води до развитие като цяло на метаболитни заболявания, свързани с диабет, затлъстяване, сърдечно-съдови болести. Доказан е висок фармакологичен ефект в предотвратяване риска от развитие на диабет тип 2. При метаболитния синдром знаем, че той се характеризира като цяло с процес на възпаление, нарушена е обмяната, тялото складира енергия под формата на мазнини. Омега-7
потиска производството на нови масни молекули, особено на тези, които увреждат тъканите, предизвикват възпаление и повишават риска от сърдечно-съдови нарушения. В маслото няма омега-3 и за това, за да има баланс омега-6, 9, в случай 7, препоръчваме допълнително да се използва омега-3, както фирма Биовита, марката предлага масло от водорасли, растителен източник на омега-3. Това е всъщност най-чистата форма на омега-3, за да избегнем риска от продукти, които могат евентуално да съдържат тежки метали, когато са от риба, когато източника е риба. Да, ние може да направим един отделен епизод само за омега-3 в такъв случай, за да ни разкажеш повече за него. Ами да, защото не е толкова известно все още. Точно така. Истината е, че основната форма на омега-3 се продуцира, тя се произвежда от самите водорасли. Да. Но най-важният ефект на маслото, сега ние се позоваваме на това, което досега е открито. Иначе тепърва, според мен, ще се откриват още много биологични вещества и тяхното действие в семената и в маслото от черен кимион. Но това, което досега е утвърдено като познание, като опит, може би за това основно да говорим. И веществото, което е с фармакологично действие и с изявен ефект при маслото от черен кимион, нарича се тимоквинон. То е субстанция от етеричното масло. Представлява биоактивно вещество с широкообхватни терапевтични ползи. Може би тук ще спомена интересните случаи на употреба на тимоквинон. Съответно, оттам произлиза и действието, и приложението на маслото от черен кимион. На първо място това е антибактериално действие. Проведени са интересни изследвания, които показват резултати с терапевтичен ефект, който надхвърля доста бактерицидни лекарства, получени синтетично. Тоест, в някои от случаите дори може да кажем, че ефективността му е много по-добра и от антибиотици. И в случая едно от изследванията показва, че от 144 изследвани щамове микроорганизми патогенни, повечето от които резистентни към антибиотици, 97 от тях реагират на маслото от черен кимион, което успява да ги потисне тяхното развитие и ефективността му е спрямо и микроорганизми, които могат да живеят в безкислородна среда. Специално са проведени проучвания спрямо псевдомонас еригиноза, като тимоквинонът има доказано изразено антимикробно действие срещу грам положителни, грам отрицателни бактерии, ешерихия, стафилококус, салмонела и други. Особено ценно е свойството му да потиска щамове, които са резистентни към пеницилинова група, стафилококус ауреус, който трудно като цяло се поддава на антибиотично лечение. И интересното е, че освен проявяване на ефективност, подобна на антибиотиците, но със съвсем друг механизъм на действие, тимоквинон или маслото от черен кимион не причинява дисбактериоза, както за съжаление се получава при прием на антибиотици. Тоест унищожава патогенните бактерии без да засяга полезната ни чревна микрофлора. Така че при първи симптоми обикновено едно заболяване започва като вирусно, но при наличие на бактериален агент може да се атакува с масло от черен кимион, много силен агент и съответно би могло да се прилага дори наред с лекарствената терапия. Не влияе на лекарствена терапия това? Не, напротив, подпомага ефекта. Дори да се налага употреба на антибиотици, може да се добави маслото от черен кимион като допълнително антибактериално действие, имуномодулиращ ефект, което е много важно за бързото справяне на организма и това всяка инфекция да преминава без да остава последици. Съответно, тук е интересен и антивирусният ефект. Пак се връщам към употребата му по време на COVID. Това беше голям тест за много и химично синтезирани молекули и природни субстанции.
Така маслото от черен кимион доказа своето действие, като спира репликацията на РНК, съответно възпроизводството на вируса. При вируси, които са известни отдавна, също е изследване неговата ефективност и особено при едни доста неприятни вируси, една група цитомегаловируси, които се приспособяват към нашите еукариотни клетки, живеят там, става въпрос за Епщайн-Бар вирус, който понякога много бавно се стига до него като откритие. Като цяло човек може да усеща умора, отпадналост, понижена имунна система, а точно обратното, кимиона дава жизненост, енергия, здрав имунитет и ефективността към Епщайн-Бар вирус също е с доста добре проучена. Съответно, вече схемите на приложение са в доста дълъг период, около 6 месеца, в малко по-висока доза. Спрямо папиломния вирус също може да се използва. Антивирусното действие на етеричното масло в маслото от черен кимион, специално дължащо се на тимоквинон, е с изяснено действие и всъщност резултати, които са доказани и показани. Съответно, всичките тези ефекти няма как да се осъществяват без взаимодействието с имунната система, т.е. той е много добър имуномодулатор, като тимоквинон може да модулира много аспекти на клетъчния и на туморалния имунитет, като се потискат различни възпалителни процеси, цитокини, техните ефекторни молекули. Там е сложен по принцип механизма на действие с имунната система, но резултати показва много добри. Другият ефект, който не го отделяме от всички останали, това е просто цялостно действие, противовъзпалителният ефект, който не е никак без значение, защото оставаме острите форми на едно заболяване, говорим и за едни хронични, бавни, тихи протичащи процеси, които постоянно дават възпалителни маркери и съответно в дългосрочен план изключително зле влияят на имунната система, просто я изтощават, понижават нейната защитна функция, нарушават процесите на синтез, на разграждане, засилват се оксидативните процеси. Съответно, противовъзпалително действие оказва тимоквинона или маслото от черен кимион, като потиска или инхибира един ензим, свързан с простагландини, тромбоксани, с цитокини. Затова всъщност той успешно овладяваше и цитокиновата буря по време на COVID лечението. Маслото проявява и антиоксидантни свойства, като по време на клетъчно дишане се образуват реактивни кислородни радикали и съответно те трябва да бъдат обезвредени, защото могат да увредят клетъчни органели, мембраната на клетката, съответно могат да променят функциите на различни клетъчни компоненти, липиди, протеини, нуклеинови киселини, въглехидрати и съответно маслото от черен кимион предотвратяват това окислително увреждане на клетъчните компоненти. И съответно всички тези взети заедно ефекти правят лечебния ефект на маслото от черен кимион с много голяма ефективност. По-късно, ако искаш, мога да спомена и да споделя своя личен опит, който е от моята практика. И това е най-важното, така че задължително. Разбира се. Ефекта, който е, защото пак казвам, всичко това е с наблюдения, проучвания, това е науката. Но всъщност истинското приложение, ние сме живи организми, много други фактори ни влияят, така наречената епигенетика и съответно ние реагираме по съвсем различен начин, изключително динамична система сме и много бързо можем да видим ефективността на едно лекарство, дадено ни от природата и то винаги ни е дадено с цел да оздравяваме. Да. А как се приема? Маслото се приема, ако е на капсула от 1 до 2 капсули, когато е за профилактика по 1 капсула на ден, когато има процес, към който трябва да реагираме, дозата може да се увеличи от 2 до 3 на ден.
или в течна форма. Отварям скоба и казвам, че аз препоръчвам течната форма като най-чист вариант. И там дозата варира от една чайна до една супена лъжица, обикновено веднъж на ден. Маслото е доста силно и съответно тази доза е напълно достатъчна. Освен посочените действия и ефекти, маслото се прилага много успешно за предотвратяване на сърдечно-съдови заболявания заради наличието на фитостероли, които имат отношение пак към фракциите добър-лош холестерол, съответно почистване на кръвоносните съдове, регулиране на кръвното налягане. Всичко това, дори сърдечно-съдово заболяване, проблеми в стената на кръвоносните съдове, натрупване на плаки, това също са възпалителни процеси, които черен кимион може да повлияе. Като цяло комплексно лечение на атеросклероза, исхемия, затова препоръчваме поне 1-2 пъти в годината да се направят такива курсове, които могат да се съчетаят в период и за засилване на имунната система, примерно есенно време, пролетно време, и по този начин да се направи цялостна профилактика на организма. Много добър ефект маслото от черен кимион има и по отношение на храносмилателната система, при гадене, повръщане, подобряване на храносмилателния процес. Фосфолипидите, които са част от маслото, имат благоприятен ефект върху функциониране на черния дроб, възобновяване на чернодробните клетки, подпомагане на пречистващата функция на черния дроб, регенерация на клетъчните мембрани и хепатоцитите. По отношение на пикочаполова система, пак с антибактериален ефект, репродуктивна система, заради наличието на витамини А, Е, цинк, селен, фитостероли, при женска и мъжка полова система. Така че това е многобройното приложение на маслото от черен кимион. Вече може да се сподели личния опит при интерес. Разбира се. Това е много важно, така че да. Ще бъде много интересно да споделиш личен опит. Ти имаш много богат опит, защото си фармацевт. От колко години работиш фармацевт? Може би 25. Така. Чудесно. Така че си добре дошла с опита си. Благодаря, дано да съм полезна. Мога да кажа за приложението на маслото при деца. Mm-hmm. Там може да се дава по половин чайна лъжичка до една чайна лъжичка, обикновено смесено в сок, с много добра ефективност за горни и долни дихателни пътища. За колко големи деца? От 3 годинки нагоре може да се дава. Mm-hmm. Чудесно. При мънички, когато има често повтарящи се хронични ринити, възпаление на ухото, алергични реакции по отношение на бронхиална тъкан, тогава ефектът е много добър, за да се копират тези пристъпи, тези ефекти. Маслото е с много добро приложение при бронхиална астма, включително и скоро имаше човек, който каза, че е пробвал няколко варианта и всъщност точно този му дава много добра ефективност спрямо бронхиална астма. Маслото се прилага като цяло при автоимунни заболявания, заради този регулиращ ефект към имунната система, противовъзпалително действие и антиоксидантен ефект. При начални симптоми на настинка, вирус, кашлица, съвсем спокойно може да се дава маслото от черен кимион. Аз съветвам всички да си го държат в аптечката, общо заето почти като аспирина, така като първо средство за реакция. При така сериозни заболявания от типа на псориазис, между другото много интересен ефект има и по отношение на парадонтоза, това за което ти говориш и лечението, което се прилага, може да се намазва на венците вечер преди лягане. От една страна се подобрява локалния имунитет на лигавицата, от другата страна мукозната мембрана на самата лигавица като ефективност. Стимулират се еластиновите влакна за производство на съединителна тъкан и естествено антибактериално действие. Но всеки трябва да бъде много постоянен, дисциплиниран в
в ползването, за да може да има наистина ефект. Да, разбира се, това на практика е разковничето за всичко, нали? То няма как маслото да седи в шкафа и после да действа. Да. То трябва да се приема, да. При онкологични заболявания също го препоръчваме. Изпитванията самонаблюдения се правят по отношение на простатна жлеза, бял дроб и мозък и като цяло, независимо от етапа на развитие, особено когато се прилага лъчи и химиотерапия за премахване на вредното им въздействие прямо всички останали клетки, се препоръчва употребата на масло черен кимион. Иначе има много добър ефект и като пречистващо действие по отношение на черен дроб, когато има наличие на токсин. Много бързо обезврежда, много бързо пречиства, включва по-добра функция на черен дроб, на бъбреци, т.е. всички тези пречиствателни органи и организмът много по-бързочко се възстановява. Това, което казах, препоръчва се при диабет, при инсулинова резистентност. Хората, които имат тези състояния, споделят, че вече зависимост от фазата на развитие на състоянието или заболяването, елиминира се диабетната полиневропатия, подобрява се ефективността на лечението по отношение на инсулиновата резистентност, има по-добра чувствителност на рецепторите и това се показва от самите изследвания, показателите се подобряват, така че може да се прилага съвсем спокойно. Ние имаме продукт, който е за такъв тип състояние, нарича се Диабест. Той е вече за поддържане на постоянни нива на кръвна захар, но за регулиране на телесното тегло, но могат да се използват в комбинация съвсем спокойно с масло черен кимион. На практика той може да се комбинира с други препарати, било то натурални или химически лекарства, не влияе противопоказно. Хубаво е да се прилага самостоятелно. Да. Тоест, ако е веднъж дневно, трябва да се вземе в момент, в който се приема единствено и само маслото от черен кимион. Да. Имаме добри данни за приложението и по отношение на хеликобактер. Това е една бактерия, която често причинява гастроезофагеална рефлуксна болест. Също и за една много упорита гъбичка, кандида, която се проявява особено при спад на имунната система. Доста е упорита. Тя е, като цяло гъбичките са много близки до нашите еукариотни клетки, затова е много бавна и трудна борбата с кандида. Съвсем успешно се прилага маслото, трябва в дълъг курс на лечение. При запек също за изчистване на дебелото черво, когато искате да правите пречистващи режими. Тествала съм го в сравнение с прилагане на червена боровинка при пикочни инфекции. И ефективността е в пъти по-добра. Освен това, маслото от черен кимион не дава възможност да се проявяват тези често повтарящи се пикочни инфекции. Визирам специално тези, които се появяват от Escherichia coli. Интересно е приложението и за външно приложение. И тъй като то като цяло подобрява кръвоснабдяването на всички органи, системи, клетки, в случая говорим за косвената луковица, съвсем спокойно може да се прилага като маска за коса, може в комбинация с лосьони, като не омазнява корена. Естествено, трябва да се отмие след това, но косата след това се чувства много по-жизнена и много по-обемна. Препоръчвам за външна маска да се използва. Може също така при кожни, при папиломи, в случая да се смеси с 1:1 в концентрация с рециново масло и всяка вечер да се прилага с една четчица в рамките на 1 до 3 месеца, докато напълно изчезнат папиломите, съответно да се прилага и вътрешно, за да може да се подсили този антивирусен ефект, за подобряване кръвоснабдяване на кожата, за по-добра еластичност. Маслото от черен кимион може да го включвате в стандартния си крем, който е за лице, а може да се приложи и като чисто масло, така с много добър ефект, много сияйна след това изглежда кожата.
Може да се ползва в областта на брадичката за първи път, когато се нанася, т.е. по-към челюстта. И това е първият тест. Ако не се прояви до 10 минути или до 15 минути, ако не се прояви някаква реакция, съвсем спокойно може да се използва и като чисто масло. Това, което, без да се разради. Без да се разради, да. Това, което предлагаме ние е с много висока степен на чистота, съответно много силно масло. Може да бъде разредено с бадемово, сусамово, с масло от жожоба, тъй като маслото от жожоба е влагосъдържащо. Също това би било добра комбинация. Може да се използва при лечение на гъбички на ногтите в комбинация с салицилова киселина, т.е. маслото да бъде като основа на салициловата киселина и да се прилага като масаж върху ногътната плочка. Това също е с много добър ефект. И когато говоря за тези приложения, всичко това е в дългосрочен план. Просто вие се излекувате изцяло от тези състояния. Не е нищо моментно. Но трябва продължително и постоянно действие. Трябва по-често да се приема. Всеки ден в рамките на колко месеца? По-продължително. Около 3 месеца трябва да се прилага. Казвам за по-сериозните, за гъбичните състояния, за когато трябва да възстановяваме имунна система след много тежко боледуване. Трябва да е по-продължително. При алергичните състояния също така. Може винаги да се започне употребата преди сезоните, в които се проявяват алергия. Така няма да се налага сериозно лекарствено лечение. Разкажи ни повече за египетското масло от черен кимион на Биовита специално. То на практика, всъщност всичко, което говорихме до сега, се отнася точно за този тип масло, египетското на Биовито, нали така? Да, върху на пазара... това е нашето наблюдение. Сега маслото, което ние предлагаме, е сертифицирано по отношение на съдържание на тимоквинон. 5% е съдържанието на тимоквинон. Има също и масло. Говоря за качество на маслата, защото в България основно се внасят турско, най-вече турско масло и индийско масло. Но аз поне в моите проучвания не съм видяла масло, което се предлага с сертификат за качество, за съдържание на активно действащи компоненти. Има и още едно масло, което е с много интересен състав, етиопско масло. Етиопия е така с много благоприятни условия за отглеждане на висококачествено масло от черен кимион, тъй като природните дадености над 2200 метра над морска височина с изключителна чистота, температура, влажност. Това масло, например, показва 7,5 до 7,8% съдържание на тимоквинон. Египетското масло е с 5% съдържание на тимоквинон. Това е високо съдържание, но е хубаво, когато пациенти, клиенти избират такава силна храна и лекарства, което ще прилагат, да бъде с доказан състав, с проучено действие, с анализи, за да може да разчитат, че всъщност приемат нещо изключително чисто. И най-важното е, че ще им свърши работа. Заради анализите, които са направени, заради сертификатите, които имаме, че нашето масло е с най-високо качество на тимоквинон. Съответно, мога да кажа вече и като приложение от самите клиенти или пациенти. Странно е, когато кажат точно от това масло имам ефективност, имам ефект, който се е показал с изследвания спрямо приложението на други масла преди това. Да, точно това исках да те попитам и аз, защото и при мен има такива случаи. Идват хора, които казват, че точно от ето това масло имам резултат доказан с изследване, например. Пил съм такива. И добре, тогава как точно да се ориентират хората в този огромен пазар на масло от черен кимион? За да са сигурни, че се е качествено, ефективно, нали? Трябва на етикета производителя при всички положения трябва да е отбелязал наличие на активната съставка. Какъв процент е,
Като това той може да докаже, естествено не е необходимо да се прилага съответния сертификат, но той винаги може да се изисква и съответно този сертификат е доказателство за качеството на маслото. В противен случай съвсем естествено маслото може да бъде разредено, т.е. ние не знаем какво е количеството на активните съставки вътре. И оттам как можем да разберем и каква ще е ефективността. Да, просто трябва да търсим сертификата. Аз вашия сертификат съм го виждала. Аз дори го имам при мен в магазина, така че... Аз с вашето масло съм спокойна. Когато търсят и избират масло, трябва добре да четат етикета. Да. Това не е просто слънчогледово масло. Ние знаем, че дори да избираме един зехтин, пак трябва да се стремим към възможно най-високо качество, което в случая примерно ще ни ориентира региона, за който знаем, че е характерно отглеждането с най-добри характеристики и качество на маслото. В случая тук вече като лечебен процес, продукт, който искаме да използваме като лечение, имаме и изпитвания, доказани с сертификати, с налично количество на активна субстанция, биоактивно вещество. Ето за това и действа. За това и хората го харесват и усещат действието му, защото просто е истинско и силно масло. Да, мога да препоръчам една много хубава употреба, такава каквато аз я прилагам. Сутрин в топла водичка, не гореща, в топла вода се слага мъничко клеева тинктура, която също препоръчвам да е висококачествена и става много хубава реакция, изглежда като кафе с хубав каймак и в нея наливаме маслото от черен кимион, за да може топлата вода да е като носител. Това действа невероятно благотворно за организма. Сутрин на гладно да се изпие, ще усетите много енергия, много жизненост, метаболизма се подобрява. Опитайте поне за една седмица и ще видите резултата на това приложение. Топла вода, клеева тинктура, черен кимион. Да. Чудесно. Ще го пробваме. Има и под формата на... Приложението може да стане под формата на стик за устни, тъй като това е също друг начин за прилагане. Малко по-бавничко се усвоява, но за тези, които не искат да поглъщат маслото от черен кимион, прилагането на стика върху устните също има добра ефективност, а пък знам, че твои клиенти дори са го прилагали и при херпес и то с много добър. Да, и то с много добър ефект. Аз най-редовно с херпесите. И между другото, от последния път, откакто съм мазала това, херпеси не са ми излизали, което е също много добра новина. Да. Радвам се. Ето това показва ефекта на маслото. Точно така. Нашата работа е да се грижим за неговото качество и чистота, а оттам нататък ефективността се показва от самото масло. Супер, просто много съм доволна, че сподели всичките тези интересни неща с нас. Аз виждам, че дори си прескочихме времето малко. Не, че имаме определено време, но би следвало, според мен, да направим още един епизод за твоя личен опит с маслото от черен кимион. Просто на мен лично ще ми бъде много интересно да разказваш твои пациенти, клиенти и така нататък, както и да се наричат, какво споделят. Ще се радвам много, защото така много хора могат да открият и свои лични истории. Може би трябва да бъде в отделен епизод. В отделен епизод ще бъде, защото този опит е много ценен. И аз мисля, че следващия епизод, който ще направим, ще бъде само с твой опит от реални хора, които споделят резултати от това масло, от приема на маслото. Чудесно. Много благодаря за отделеното време. Има ли нещо друго, което искаш да ни кажеш? Единствено, всички, които слушат подкаста, да се грижат за здравето си и то с висококачествени продукти. Много благодаря, Деси. Наистина беше много полезно. На вас, скъпи приятели, пожелавам да се грижите все по-добре и по-добре за себе си и да се усмихвате. Очаквайте следващия епизод с Деси, където тя ще сподели своя личен опит с реални пациенти.
благодарение на това, че тя е вече 25 години фармацевт, вие ще научите още много интересни неща. Пожелавам да останете здрави, а на теб, Деси, благодаря отново. Благодаря, Клави.